това видео ще ви покажа как да се направите Patreon. Да, Patreon, това е за платформа, за да ви, ако имате канал или нещо да ви плащат, нещо като членство в YouTube. Ако нямате абонатите за членство в YouTube, може да използвате Patreon. Така че да, хайде. Да, между другото, аз имам Patreon. QR код за Patreon ще ви излезе тук, както има линк в описанието. Също имам и Discord сервер, на който ще ви излезе QR код тук и също има линк долу в описанието. Така, първо за да си направите ваш личен Patreon, отивате в търсачката, аз ще използвам Google и пишете Patreon. Влизате в Home Patreon. Избирате си на български, естествено, ако нали. След това, го по някаква причина на френски, хайде на български, тук е Get Started, цикно, искате го и ето тук ви започва да си направите Patreon, искате избирате си, в случая ще използвам Google аккаунт. Така, натискате напред. След това моята страница не е подходяща за 18 години, това зависи от вашето такова. И от ви име на създателя, може че ще напиша Bad Vibe. Опа. Тук си избирате така, искате продължаване, тук може да скипнете, аз ще скипна. Така, сега ето тук вече това е страница, тук си добавяте изображение и така нататък, аз ще няма да го правя, тъй като тази страница няма да я публикувам по някакъв начин. Така че да, след това отивате, малко ви пускат, тук малко по-надолу избирате абонамент. Тук започваме, искате още опции първоначално. Сега име на ниво, че ще го напишем. Първо ниво. Сега ще бъде $2. Тук добавяте описание, тук може да добавите лица, т.е. как да изглежда сама снимка, нещо такова. След това тук искате добавяне на полза и искате ето тук. Сега тук ще ви страница, аз ще избера ако предимство и ще се върна. След като тези вече това само две, вече е готово и след малко по-надолу, тук може лично вече могат да използват безплатна версия 7 дена, т.е. такова и 7 дена получават всичко безплатно и после цена да я плащат. Или не, аз слагам пис, може да сложите с, от предварително може да сходите да са Discord, така нататък, сега не искате запазване, чакайте малко. И ето, първото ниво вече е готово, след това не искате добавя на ниво, тъй като ще сложа нива, сигурно си най-добре. Това вече е 2, т.е. това ще освен $4, именно нивото, второ ниво. Това пак добавяте ползите, добавяте на всички, за тези двете, които вече са били в миналото ниво и ги добавяте тук. Добавяне на полза, след това отново и вече кликате отново на върху тази лупчика и от тук избирате примерно ниво 0, първо ниво, второ ниво и трето ниво са тук. И вече когато натиснем публикувайте страницата, ще се публикува и вече всеки ще може да има достъп до това. Сега още няма да го правя, искам да направя още нещо, като добре дошли, може да добавите като всякакви работи, като да ги приветствате в това. Отново ще линк за моят Patreon, QR код и отдолу ще има линк. И за Discord също може да влезете, много напомням. Може да се абонирате за канала с камбанка, да получавате известия на новите видеа. Да, това е сегашното публикуване, публикувайте страницата. Тук ще напиша просто Bad на английски. Bad Vibe. Ще не се продължи. Публикувайте. Ето. Готово. Официално е. Първото е копиране на линк. Това може да го поставите този линк. И по някаква причина все още ми е изцета страница, явно защото още не е готова. Един вид, че да, това е екрана ви, надявам се ви е харесало. Ако да, само казвам, абонирайте се, лайквайте, линковете за Discord и за всичко има долу в описанието, така че да. Чао!